Ако имаш нужда от повече спокойствие и стабилност и заземеност, остани до края. Когато имам нужда от повече стабилност и заземеност, рисувам квадрати. Квадрата е символ на точно това, когато рисуваме нейрографика. След това ги нейрографирам и зареждам с нейролинии, които са символ на нашите мисли и на движение на енергията. Те показват на мозъка, че правя промяна, която желая в момента, а това е да съм по-стабилна и заземена. Окръглям навсякъде, където се пресичат линии и фигури, за да се случи всичко по най-лекия начин и да избегна възможни вътрешни и външни конфликти. Добавям и енергията на цветовете, минимум 2 фигури, една до друга в един цвят. Рисувам си и линии на полето, които са помощта от Вселената във всяка тема и също окръглям. Рисувам и фиксация, една от вече съществуващите фигури или рисувам нова. Тази фигура е решението на моята тема. Окръглям и нея. Можеш да ме последваш за още интересни и полезни видеа, а ако си готова за истинска промяна, ми пиши за лична коуч сесия с нейрографика на тема по твой избор.